Единният Бог и смисълът на живота. Представете си редица тежки камъни, подпрени един на друг. Ако всеки камък се опира на този зад него, и онзи зад него също се опира на друг, всички камъни ще паднат. За да останат всички изправени, трябва с края да има нещо, което не се опира на нищо. Нещо достатъчно силно, за да държи всичко, стоящо само по себе си и независещо от нищо друго. Всичко във Вселената е като тези камъни. Точно както всеки камък се опира на други камъни, за да остане изправен. Всичко във Вселената се нуждае от много други неща, само за да продължи да съществува. Вие зависите от въздух, вода и храна. Храната зависи от земята, дъжда и слънцето. Слънцето зависи от физичните закони. Накъдето и да погледнете, едно нещо зависи от няколко други неща. Науката описва тези връзки много добре. Тя ни казва как едно нещо зависи от друго. Но тя не обяснява защо цялата редица от камъни стои изправена на първо място. Тя не отговаря на въпроса какво е достатъчно мощно, за да държи всичко. За да разберем това, трябва да погледнем отвъд веригата от зависими неща. Трябва да има същество, което поддържа всичко, но не се опира и не зависи от нищо друго. Това същество, което поддържа всички неща, но не е държано от нищо друго, е това, което наричаме Всемогъщия Бог. Смисълът на живота. И така, Всемогъщият Бог създаде нас и всичко около нас. Ако се огледаме, виждаме, че всичко има ясна цел. Слънцето затопля земята и издига водата в небето, образувайки облаци. Вятърът движи облаците. Дъждът от облаците кара растенията да растат. Растенията и животните осигуряват храна за хората. Нищо във Вселената не изглежда случайно или безцелно. Когато дори безжизнените неща имат цел, възниква логичен въпрос. Защо Всемогъщият Бог създаде човешките същества, които очевидно имат най-високото ниво на интелект и съзнание? За да отговори на този въпрос, Бог изпрати пророци, за да предадат Неговото послание на човечеството. От пророците Адам, Ной, Авраам, Моисей, Давид, Соломон, Исус и Йоан, до последния пратеник, свещения пророк Мухамед, мир на всички тях. Всеки пророк е идвал със същото ясно послание. Бог създаде човешките същества, за да го обожават и да му се подчиняват. И този световен живот е непрекъснато изпитание за нашето подчинение на Бог. Всяко наше дело, дума, мисъл и намерение се записват от ангели. Моментът на смъртта е краят на изпитанието и разкриването на резултатите. Тези, които са живели с вяра в Всемогъщия Бог и са вършили праведни дела, постигат успех в рая завинаги. Тези, които не са повярвали и са отхвърлили Всемогъщия Бог, ще страдат вечно наказание в ада. Как да знаем истината? Как знаем, че пророците са идвали? Те са оставили след себе си божествени книги, които са получили от Бог. Всички божествени книги са били променени с времето, с изключение на свещения Коран, който е запазен съвършенно до днес, повече от 1400 години по-късно. Но как знаем, че Коранът наистина е от Всемогъщия Бог? Нека помислим за необходимите атрибути на Бог. Той трябва да бъде безначален и безкраен. Ако той е започнал да съществува, той би зависел от нещо, което да го създаде. Така че той не може да бъде онова същество, което не зависи от нищо друго. Ако той престане да съществува, тогава той не може да бъде съществото, от което всичко зависи, защото неговият край би означавал, че всичко останало също ще свърши. Така че Бог няма начало и няма край. Той трябва да бъде един. Ако имаше двама творци, волята на единия би ограничила силата на другия, а едно ограничено същество не може да бъде Бог. Например, ако единият творец искаше слънцето да изгрее, а другият искаше то да залезе, само единият би могъл да успее. Този, който се провали, е безсилен, а едно безсилно същество
Не може да бъде Богът, от когото зависи всичко. И накрая, той не може да оприличава творението си по никакъв начин. Ако го правеше, той би бил зависим точно като тях и не би могъл да бъде съществото, от което всички зависят. Сега се запитайте, от всички богове, които хората обожават, кой отговаря на тези логически критерии? Това е Богът, който изпрати свещения Коран. В глава 112 Аллах казва: кажи, той е Аллах единствения. Аллах е независимият. Той нито ражда, нито е роден. И няма никой равен нему. Един Бог не се нуждае от нищо. Всичко се нуждае от него. Вечен, без син, без баща, напълно различен от творението, без съдружник, без равен. Коранът описва Бог точно така, както логиката изисква той да бъде. Това не е съвпадение. Това е доказателство, че свещеният Коран наистина е книгата, изпратена от Създателя на Вселената, Всевишния Аллах. Поканата. И така, ние ви каним към исляма, към обожаването на истинския Бог, който създаде небесата, земята и всичко, което съществува. За да влезете в исляма, просто кажете с искреност: свидетелствам, че няма друг Бог, заслужаващ поклонение освен Аллах, и свидетелствам, че Мухамед е пратеникът на Аллах. Ашхаду ан ла илаха илла Аллах. Ва башхаду анна Мухамедан Расулуллах. Ако грешим, вие губите 3 минути. Ако сме прави, вие губите всичко в безкрайния отвъден живот, като си тръгнете. Вратата към вечното блаженство е широко отворена. Ще минете ли през нея?